Младата надежда в планинското колоездене Чавдар Нинов от колоездачен клуб Свободно измерение Челопеч с треньор Николай Иванов представи отлично себе си и отбора си на престижно състезание и грабна златен медал. Това стана в края на месец април на традиционното детско даунхил състезание в планината Беласица край град Петрич. Състезанието бе първи кръг в дисциплината спускане индивидуално деца от календара на Българска федерация по колоездене. Дисциплината е една от най-популярните в планинското колоездене и представлява спускане за време през пресечен терен с естествени и изкуствени препятствия и по специално изработени трасета с дължина между 1,5 и 4 км. 14-годишният Чавдар Нинов се представи отлично и спечели първо място в своята категория под 15 години. Той е и с трето най-добро време от всички 71 участника от различните категории, включително и от състезателите в категория мъже над 17 години. Чавдар Нинов тренира от 2 години и за втора година се състезава.